Здравейте, аз съм Сабре 2012 и днес ще ви покажа как да си направите пиле. Така, за целта ще ви трябва бяла, черна, оранжева, жълта и червена вълна. Така, аз започнах да снимам предишен епизод, но започна много да лаги и Майнкрафт нещо ми се бъгна, така да го кажем, и го прекратих. След това оставих започнатата основа на пилето. Така не съм се занимавал. Само ще ви кажа как да го започнете от тук. Отдолу издигате с жълтата вълна 5 нагоре и с оранжевата правите съответно долу краката 3 на дължина и 3 на широчина. По средата само трябва да се видве. Така, тук и гледайте да направите така, че краката бъдат по средата на постройката. Ето, защото иначе няма да е хубаво. Така, а това е за ефект. По-скоро мисля, че реалистично се получи. Добре, така, да започваме. След това издигате с още две нагоре. По-скоро бяха три. Сега ще се допитам. Две, да, с две. Добре. Продължавам. Ако на видеото се чувам тихо, се извинявам за това, на микрофона ми не е в най-добро състояние, така че нещо чудно. И се извинявам за времето, че е дъждовно тук в света на Майнкрафт. Малко е неловко, но ще се справим. Така. След като запълните всичко, нещо ми се струва на страна. Дали е така? Не. Добре. След което намирате средата и стигате по този начин. Тук не. И поставяте тези работи. Следвайте ме. Ето го отново лагат, да не изчезне. Малко ще се пошляя така. Защото този лак страшно ме дразни. Много гаден лак и право ви казвам, че ме вбесява. Така. Добре, мисля, че се оправя почти. Така, след което ставяте очите и запълвате отзад. Така, мисля, че по-скоро се получи пате, но пак доста готино се получи. Мисля, че тук му дръпнах малко повече свят. Няма значение, важното е, че трябва да се получи нещо такова. Така. След което правим така, за да оформим крилете. И нашата патица или кокошка е напълно готова. Ето. В същия начин може да си направите и лебед, но
ми се струва, че ще е повече работа. Защото трябва да направите гънки, пък работа и всеки такива. Добре, така, това беше. Но ви хареса, може да го използвате като декорация или нещо такова. Ако си правите зоопарк, което може и да не стане, но не казвам, че не е възможно. Зависи кой какво обича и кой какво е да направи. Много се извинявам още веднъж за лага. Да ви хареса това, което съм успял да се строя. Така, ето, вече няма толкова лак. Добре, и това беше от мен. Да ви е харесало и ако ви хареса, лайквайте и пишете коментари. Но моля ви, ако не ви хареса, не пишете гадни коментари. По-добре не коментирайте. Това беше от мен. Довиждане.